Господа! Скъпи родители, драги гости, уважаеми учители, колко сме радостни днес, изучихме всички букви. В настоящият момент вие сте ни най-близки, скъпи. С вас ще споделим голямата си радост, че ние вече сме грамотни. Ние вече сме грамотни, така назовахме нашето тържество, което имам щастието да обявя за празник има този ден, ще покажем как свободно вече пишем и четем. Добре дошли, вие скъпи майки и бащи, в училището роди. Не беше отдавна, само преди няколко месеца прекрачихме право на Народното училище. Стиха есен, жълтееха листата за червопееш, спираха ни гласа с нови час, пременени са бурнени от крапа, сутринта до жока с тука да се учи. Отворихме светливи свободата и влязохме за първи път в клас и пишехме си нищичко не мога, не знаехме едно и две дури, дали учителката ще е строга, дали колежите ще са добри. Занизах се ден след ден, всеки час научавахме нещо ново, много трудности срещахме, но не се оплашихме от тях. Ние знаем, че с труд се постига всичко и ето ни вече сме грамотни. Всички букви зная, мога чета, те ще ми разказват всичко разсъл. Сладко на шепът, истина една, вещата обичам моята страна. Аз съм азбуката твоя, имаш вижда светлица, буквите ми що не знаеш, теб ще мога да чета. Скъпа българска азбука, днес ние празнуваме своя празник, денят на буквите. Това с 30 на брой, ние ви изучихме в този тържествен ден. Ние се прощаваме с нашия учебник буквар, от който се научихме да четем. Те са 30 сестърички, колко звучно пеят всички влезли в родния език, звънкът пътен велик. Всеки има свое име, в неща са наделими. Всички имат писмо знак, с тях не шепме урак. Те са 30 сестрички, колко звучно пеят всички, греят на мен и буквар. Край добрия ни другар. Ученици, твоята книга и мъдро стъпало по мъдри дела, науката пръга е, до който се стига. Много добри стъпала. АБВ шити буквар, той с пене разговаря, се води по света, аз вече мога да чета. 30 звуки научени, 30 крепостни ключени, 30 крепостни предмети, от Колчага Бързлак, Парапастик обълзете, че в все грамотен град. Скъпи другачета, през тези няколко месеца знаят беше непрекъснато и букварите. Букварите и сега са там. Колко обездрия снимте, всяка буква всеки нов урок, той на своя виде на книгите и на науката, без него няма изпитарен живот, Бяха ни напорит труд и учение, радостни, горди и щастливи сме днес и сега. Високо ще застанем и с усмихнато лице ще извикам аз, грамотно съм дете. Деца, радвам се, че отново сме заедно на този празник. През септември с трепет очаквах да разлистите моите странички. Мечтах за часовете, с които ще съм с вас. Това бяха наистина вълнуващи мигове. Сега е пролет, вече ме изучихте и съм малко самотен без вас, но още съм щастлив. Нищо, че съм поукъсан и измачкан. Разтварям нашарените си странички и потъвам в най-хубавите спомени от моя живот. Буквички родни познати, азбука стройно порце, сложиха двамата братя, моите малки ръце. Сложиха двамата братя, моите малки ръце. Пиша ми дълги редици, пиша по белия
Боя започва думата България. България аз пея, България аз се рича. Защото я милея, защото я обичам. Ай, Бона, учих вече, повтарям всяка вечер. Зва е думата веселие, кой го знае, той къде. Ами както при нас се можем как се селим, просто се разселим. Аз съм стал в много жици, по мене как се стити. Що слънце изгрее, всяка радост чурлика. За да започва думата дете, то само не може да расте. Нужно му е грижата голяма и от тати от мама. Купата на Ешко тежко, той се движи бавно и тежко, тежко. А през враговете спи застава, той да боли се спасява. Бупа за жирафът се более, той в гореща Африка живее и има шия толкова голяма, че по-голяма в света от него няма. Златно въхъм аз и идвам при вас, почват мен безброй светички, разкръсвам аз искри, но приличам вижда са всички точно на числото 3. Златна мъдрост мен се лее, запомни добра дума ти кажи и злото тя ще победи. Злото забравете и добро правете. Искам, аз обичам страст. Познават ме дете и майка с пътчерчуката за пътека на мен и то ми е батко и молитва. Скъза почва думичката книга. Книгата е чуден дар, книгата е наш приятел, тя е истински другар. Мой и твой доброжелател, или за да порастем, трябва книгите четем. Мъжичко бабелче, на кайчета чингач, погледни ме ти детенче, а чашка на лаянче. Само започва думичката мама. Мама значи приказка любима. Днес се грижи, обич най-голяма. Топъл дом и в нея студена зима. Ще учат буквата голяма, да пише твоето име, мама. Сно се пише славната дума науката, напред науката е слънце, което в душите грее, напред народ да стане пада там, дето знанието живее. Всеки мълчуган желая с мен късно да играе, да ме горни не да тропка, осъм кръга като топка. Спъж започва думичката първокласна, да с първокласник то не е шега. Вече няма много време за игра. Колко много грижим аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чина се трябва да седя. Пиша букви и чета на глас и разказвам ясно и внимавам в час. Сестеля започва думичката радост, се дичам по полята за последната врата. Младата запея песничка позната. Буква се спортува, спортът закалял. Той добър дух и сили дал. На сили много, щом се взем, ще стигнеш лесно. Твоята цел. Се започва думичката труд. Трудът краси човека, мъжът го грози. Буква У съм аз, ето ме пред вас. Важно не е моето значение, с мен започва думата учение. Учи и радвай ти света с добри очи. Често учениците ме бъркат буква В, а па аз съм буква Ф. С мен започва Фари Файтот, имаме и микрофон. Пътегро загъде си я сегра. Чъчва дяче в град градина, като нашата родина. Чуйте солникът тика и така бързо, ще изпусне с влак. Чука съм, не наша шу. Янчо, Щом ще го закра. Нещо, браво, давай. Щом ще го закрака, идва пръста не чака. Буквите са ме голям с байрачи, с голяма кръгъл. Единствено си с мен знам се пишете гомер и ъгъл. Макар ме е голям брат, на малко хора са познат, защото казва накратко, но за мен спом не трябва. Все пак горчела и все пак горчела от азбуката част.
Вземеш ли от буква на частичен двеяк, към тях прибавиш колелце. Как ли тази буква се нарича, като на други две прилича? Буква Ю, ваканти, утилни, южен вятър и море и И аз се пъча гордо най-накрая, по-прекрасна буква аз не знае. буквички сме интересни и записане сме лесни. С колеца или с частички образуваме се всички. Но бъдете с нас вижливи и спишете ни красиви. Ако правите ни грешни, ще сме тъжи, ще сме смешни. Браво, деца! Наистина ще тънки черти. Станеш ли с тях богат, той ще ти е ценен дар. Тях на помощ най-добре, ум и разум се бере. Буквите. Пред науки мълчи и не ще да разговаря, а пред твоите очи тя сърцето си разтваря. Що е това? Книгата. Бяла нива, черно селе, с ръка се сее, с очи се бере. Що е то? Книгата. Книжки, шарени, корици, книжки, чудна хубавице. Вярно ли ми каза татко, че разказваш много сладко? Вярно ли е, че за мен за вълка и за овеча? И за лиса, дето ден ме знаеш приказки вълшебни? Зная повече от 300. Стига да ме пазиш чиста, аз ще ти разкажа всички. Ще те хвана за ръчичка и ще тръгнем двете през гори и през морета. Ти си златна, ти си умна, ти си книжка сладкодумна. Ти шепнеш да се трудим, време златно да не губи. Да четем, да се учим, да в живота да се получим. Азбуката вече знала, но книжките трябва да ги насипат. Почаката вън игри събрани, по веришка пристигат на кошката, пристигнати в моята книжка. Иван. Абе, аз вече мога да чета. Всичко ми Скочи, гледай всяка книга, винаги помни дете, че човекът тя издига, че с нея той расте. Не сте забравя никога и нашата първа книга попаси. Защото него се ичам буквите на глас. Колкото обичам той попаси аз. Свършихме деца, с вас видяхме дружно първи клас и взехме всичко, що е нужно. Другарството ни бе на власт. С буквите се запознахме, които носят мъдростта. С тях, като птици полетяхме, да опознаем света. Баба, мама, дядо, татко, първо, ясно учител, златко, срител, но защо не сватната Богом, мъничко букварче, мой учител любим, весел ми макарче, но трябва да се разделим. Букварче, ти другаче, на речките мени, за тебе ще се спомня до късни сталани. Деца, букварче си тръгва, то трябва да почива, да събира сили за новата учебна година. Богом шарено букварче, Богом мило другаче, ще те помня цял живот. Колко съм щастлив, деца! Вие сте умнички сега. Аз не съм ви нужен вече и отивам надалече. А при вас ще доведа по-голямата сестра. Това е моята другарка, чудната читанка. Мили деца, аз съм вашата нова приятелка, читанката. Открила съм в моите листи звънки песни, приказки вълшебни, пословици и поговорки, с които ще зарадвам детските ви сърца. Щастлива съм, че от днес ще четете моите страници. Мили деца, щастлива съм, че вие изучихте всички мои букви. Запомнете, че буквите са нашата национална гордост. Те ни водят по трудния и славен път на науката. Щастливи можете да бъдете, уважаеми родители, защото вашите деца са
са вече грамотни. От днес нататък те поемат по-уверено по пътя на знанието, за да достигнат до неговите върхове. Честит празник, мили деца! Вие сте вече грамотни. Учете се, защото без труд и наука няма сполука. На добър час! Големите шегуват се с нас, ние ни наричат, на смешна казват тези първи клас, не могат да четат, да само сричат. Така ще бъде върнат на срок и ние ще пораснем тогава. Възможно е големите от нас, учете не от нас. До кога ще се подиграва това момче с нас? До кога ще ни пише такива грозни? Ние ще му бъдем нужни цял живот, затова е по-добре да го вразумим. Искате ли да го превърнем и него в букви? Да, но да го изкривим така, както мене ме е изкривил. Ох, олеле! Тък му ще заприлича на своите Милост! А ти имаш ли милост към нас? Загивам! Помощ! Помощ! Жив ли съм? Цял съм! Нищо ми няма! Ей, че проклета работа! От тези букви човек няма мира. Ни денен, ни нощен. Какво направя? Трябва сама и малко по-грижлив към тях. Поне самият ми спокоен. Трябва майно ти да ми не свикам госпожа да за помощ. Браво, момче! Сега ми харесваш. Да вървим тук вече. Нямаме работа. Да вървим, че може да ни чакат и други деца като Ванци. Ще дадна кривови панаки, тия жълтици, вървете по стаи и търсете най-скъпоценния плод, който от вас ми го даде, ще го да по винци богатство. Взели тръгвате с човеките и тръгнали на 3 страни по света, да търсят най-скъпия плод. След 3 години трибата се върнали при бащата. Остави си на това. Рекал той, като се обърна към най-голямия. Донесе ли ми А той му каза. Най-скъпоценният плод е този, който е най-сладък, ясти, кухи, грозди, от най-различни плодове, които Силно. Не ми. Айде сега не хубаво. Хубаво си направи син, Отговорил бащата. хубав плод си ми донесела. А ти, синко, какво Митко, гледай. Митко. Татко, аз мисля, че най-скъпоценният плод е този, който най-рядко се намира. Затова отидох в южните страни и ти купих редки плодове, които не растат у нас. Купих ти портокали, банани, по-малко от всички други редки плодове. Ето ги, избери си, който си хареса. Хубаво си направен, синко, хубав плод си ми донеса. Ще си избера. Ще си избера. Един от тях. Казал баща му, после се обърнал към най-малкия си син. Ами ти, синко, какъв плод си ми донеса? Защо се връщаш с празни ръце? Вярно е, татко, че аз се връщам с празни ръце на парите, които ми даде. Аз не похарчих за скъпи плодове, а постъпих в едно училище, което книгите учителите научих последните 3 години. Плодовете, които набрах в себе, да те са съвсем добро. Като чул това, бащата се зарадвал и каза. Ти си ми донесъл най-скъпоценния плод, който Ти заслужаваш. ти заслужаваш наградата, защото няма по-скъпи плодове, които знанието дава на човек. Народа приема хубаво баба и дядка. Тя била едичко, чето
на баща и майка си. Порасла. Нищо не плаща. Почнали да идат сватовете. Те искат за сега. Майка и всички казват. Наша Богданка е Галина. Тя нищо не знае да работи. Сом чуе ли това, сватовете се връщали. Веднъж дошъл един старец и каза: Чух, че имате хубава ума, да и долу да поискам сниха. майка и на него казала също. Наша Богданка е Галина. Тя нищо не знае да работи. Нищо. Рекал старец. У нас никой не кара да работи, който иска работи, който не така ще седи. Седмица две направили сватба. Три и... Опни ми, тропни ми, опни ми, тропни ми, шареви чорапи, опни ми, тропни ми, шареви чорапи, че не мога, че не мога, че не мога, че не мога само да дарида, че не мога, само да дарида, опния, опния. Опия, пустия гени, опия, пустия гени. Айде. Всички да. Лени. Всички да. Старецът. Старецът имал 3 сина и още 2 съти. За другия ден след сватбата всички се заловили за работа. Айде. Сега да се лети. Само за тясната седяла преведена и нищо не плаща. Какво време за обед? Събрали се на вечеря. Изчакай, Лени. Изчакай. Събрали се всички и насядали около трапезата. Другите страхи донесли гостини, сложили пред пекара голяма пита хляб. Той взел питата, разчупил я на късове и я раздал. Чакай да видите. Чупи. Той не може да се отруди. Да видиш. Сега да ядем. Тихо, кой си? Айде, бабата. Айде, бабата. Бабата гледа хлеба. Още не го пусти. А на мен? Митко, за невестата. Рекла бабата. Тя не е гладна, който не работи, не угаднява. След обед всички почнали пак работа. Невястата се. Да не пала сега. Яла, чака и нищо не попащала. Събрали се на вечеря. Взел питата, стукал я и пак я раздал. Аз съм там. Запитала Тя не е гладна. отговорил стареца. Който не работи, не угаднява. Вечеряли, поприказвали си кой какво ще работи на другия ден и легнали да спят. Легнала и Богданка.
Хладно спили се, тя едва не дочакала да съдне. Станала и спила се очите, снела станали и другите, като видели, що е направила невястата, гледали се и се усмихнали. На обед невястата сама сложила трапезата, седнала наред. Дава един голям къс на невястата и рекал: Ти невяста от нас работи, не мога да всички гледаме на те парче от битата. Изминало се седмица-две. Невястата по цял ден шетала. На третата седмица зрителите и на гости. Гледали ги отдалеч и всички излезли на двора да ги насрещат. Невястата припнала най-напред и тихо им шепнала: Мамо и тати, идвайте по-скоро. Тук не е като тук, който не работи, не давате народна приказка. Десислава Георгиева. Илян Стоянов. Димитър Войводов. Елена Чушева. Иван Мицев. Димитър Митрев. Румен Димитров. Заповядай. Янчо Сашев. Сергей Симеонов. Виктор Димитров. Илян Стоилов. Мартин Терзиев. Антон Сашев. Антонио Георгиев. Яница Кукушлиев. Димитрина Манчестър. Ванеса Джадалова. Елена Мангелова. Алис Чамовски. Виктор Димитров.
Къде е Виктор? Антонио Георгиев. Антонио Георгиев. Тони, ти взели го? Всички ли си получили? Значи тия, които са слушали най-много, имат още по една. Всички стойки.